Как се казваш? Мохамед. Бъде друг мен. А на колко години си? На 27. Къде работиш? Не съм за тунер. А от къде си? От Сирия. От Сирия? От Алипо. По-хвилено като град. Примерно горето като София. Ама има голяма разлика на София в хора. Ние 5 милион човек. Далепо. Тук не знам, ако има 2 милиона в София. Примерно, минай примерно на тая улица, където аз работи в Сирия, може примерно 1 милион човек. Ама, тук гледам така, след 8 часа няма хора, къде хората? И това, само това разлика. Аз бях в Турция. Ами имам тук братовчет. И аз не искам да дойда на България, искам да ходи на Швейцария или на Германия. Ама когато дойда на България и харесвам, защото обелича много на моя град. Беше ли ти трудно да се приспособиш тук? Само първия време, когато дойде, защото не знам нито нищо. Нето езика, нето нищо. Аз не знам целия София по принцип, ама може Господ спрати на мене само най-добри хора, сериозно. Това е много важно. Много важно това. Всички дойдат при мене, помагат или за най-малки неща. Най-добри хора. Това е много важно. И аз знам това нещо от Господ. Защото пак аз, ако някой иска помощ, аз пак помогам него. Имаш ли някоя много хубава случка или любим спомен, откакто си тук? Жена ми. България? Да. Някои хора си мислят, че бежанците не са добри хора. Че са мързеливи, нечестни, може би някои са опасни. Ти знаеш ли за това и какво мислиш по въпроса? Виж. Това не е като това, нали така? Моите образ не е еднакви. И това хората. Не всички англи. И пак не всички лоши. Това, ама мързалифи има. Не всякъде има. Има хора, примерно да дойдат от Сирия, примерно на Европа, да следят вкъщи, защото мислят. В Европа има бари така на улици, да намерят бари. Това не. Тук, или в Сирия, или в Швейцария, или в Германия, ако не работиш, ще умираш от глад. Това. Аз харесвам България като държава. И като хора, нали казвам тебе. Ама аз харесвам тази държава. Но ако не харесвам, няма. Защо аз? Ето баща ми и майка ми в Турция и живеят много добре. Походи на там. А мен е тук. Харесвам. Пък от стария трепет да се върне в сърцето толкова стара.